Феноменален момент в българската спортна история. Кубрат Пулев, 20 победи от 20 мача, 11 от тях с нокаут. 33-годишния софиянец си извоюва правото да бъде претендент номер 1. Той е на второ място в абсолютно всички независими боксови ранглисти. И сега има страхотния шанс да детронира шампиона Владимир Кличко. С над 250 мача при аматьорите, Кобрата стана професионалист в края на 2009 година. Срещу него бяха хвърляни възможно най-тежките съперници, да достигне до европейската титла през май 2012 в Ерфурт, когато нокаутира Александър Димитренко. След това отказа друг гигант Александър Устинов. И сега е ред на Владимир Кличко. Ето го нашето момче, ето го човекът, който винаги носи българските цветове на своите дрехи, на гърба си, винаги говори за нашата държава. Той ще се бие не само за себе си, не само за хонорара от 1 400 000 долара, не само за световните титли, не само за да детронира Владимир Кличко. Той се бие за България! Невероятно спокоен, както винаги, с настроение и с желание да покаже това, на което е способен. 5 години той си проправяше път сред жестоката конкуренция на тежка категория. И сега се качва на ринга, на който може да бъде коронован като световен шампион. Ще валят ли гръмотевици тази вечер? Ще усети ли Владимир Кличко това, което му е подготвил Кубрат Пулев? Пренебрежително се отнасяше украинеца още от началото на годината, когато загадна, че няма никакво желание да се бие с Кобрата. Тогава